Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа какво си купих от Technopolis. Купих си игра за PlayStation. Тя е на Assassin's Creed Rogue. Да. Аз имам PlayStation 4, пък тя е точно за PlayStation 4, така че нека да отваряме. Предварително си взех ножица, защото другите ми игри съм ги отваряла без ножица, но винаги си взема, но съм ги отваряла без ножица, но ще се наложи. Да, ще се наложи. Така, отзаде, защото не искам да я развалям, но се ще ми пръска. И оп. О, не смея да разказвам. Мен ми е интересно повече диска да видя. Диска на мен винаги за следите дисковете са ми. Интересно, тук има още една картинка и отзаде. В кутията не се виждаше този цвет. Вижте колко готин цвет в този камера не се вижда. Караме на 3. Искам първо да видите диска. Диска ли спада? Има хартишки. Добре. Първо хартиш. Мога ли се направя айскерой? Не, много е. Окей. Това е ето виждат се. Диска новият. What? Има това фигурка и книги. Това е доста готино. Ето, това са книгите, а това отзаде е фигурка. Това ще е готино. What the hell, bro? Тук са инструкции. Кой чете инструкции? No hell, bro. Това е много яко. Сега ще пускам. Оп. Време за Assassin's Creed. Първо да отидем на време и да купим. Мама, че ще е яка тази игра. Мало тази игра ще е много интересна. Видях там на ни хартишки. Хартишките вътре. Много, да. Бутаме си гейминг става, не изглежда добре. Поставяме на мястото. Отиваме за инструкции. Да. Пускам. Ето, гледате, отиваме на PlayStation 4. Цъкаме го и си вземаме контролера. Даже в някое видео, мисля да ви покажа всичките мои игри, които имам за PlayStation 4. Си ги преброя. Вече добавяме най-новото. Аз след като я купих и си викам, тя е много интересна, трябва да взема друга, обаче не е било грешка. Аз съм този отгоре, защото ето там. Аз съм тук на шкафчето, отварям шкафа на игрите. Добре, нека да видим коя игра пусната, някой ми е бута работите. Чакайте да я бъде вътре. Наваляме на 10. Идвам. Повсъдам студен. Нещо тук бутаме. Бутала съм нещо. Окей, мисля, да, на хитна диска съм пуснала. Имам не. Да играеш на пак. Защото вече имаме много.
Ето имам сипа. Аз си прибера, че скъпо го извади. Трябва да го извади. Няма сега да ви показвам как имам. На друго видео. Изпадна. Добре. С друго видео. Имах нещо. И пускаме. Да, ще ги прибера. Сега чакаме да се аз рисувам не такива безцветни лица и лица. Дайте се ми рисува, знам, напишете в коментарите да ви хареса, на мен много ми хареса, колкото да мога да рисувам. Имам руски видео. От Турция дядо ми дядо. Искам да видя. Вижте, това е Assassin's Creed. Даже мисля, че не се тегли. Мамо! Абе, такова вилица и лъжица ще ги оставя, после пак ще ги рисувам. Ще ги оставя за малко тук. Какво да ви оставя да гледате? Ще трябва да гледате. Няма да се. И добре, изчакайте. Не бързо да си излезам. Добре да ви взема с мен. Сега мисля да направя рунтур. Не рунтур, но да ви кажа какво общо да се види. Тук само е аз това е. Ето там е. Сега ще ми видя. Така. Изчепка. Готово. Измити хубаво. Снаряка някакви. Мамо, умей си ги отивам да ги пребера. Ама, Боляно, тези маратонки, кукълта ли си ги? Я погледни. Не съм. Аз не съм влизала. Не съм влизала в тях. Какво? Да направя един ден, да